Здравейте от нас! Ние отиваме до един аквариум в Куинсфери, мисля, че се казваше градчето. И това градче е също много близо до Единбург. Могат да се видят оттам мостовете, които също мисля, че се казват Куинсфери. Ще видим този аквариум. Росен го видя онлайн и каза, че е много хубав. Навсякъде има нещо като тунели и могат да се видят различните видове риби. Така че отиваме. Това е единия от мостовете, но се вижда изключително добре от тук, ето го целият мост. И аквариума се казва Deep Sea World. И тези скали са много интересни. Харесвам определено. Надявам се, че ще ни хареса и че ще е много интересно. Готов ли си за приключения? Underwater Safari. Виж, някъде се изкачва нагоре. Ето тук да влезеш. Искаш ли? Айде, влезни. Интересно, да? Много ли е хубаво? Ето! Айде го снимай, татко. Алекс. Браво, ма! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
тук няма нищо в момента. И чакай, още сме насам. О, това са някакви други виж. Нищо е като въдва. Въдва, мамо. Жабчетата май. Айде, мама. So it's the stuff in here is not as real, but in real life, like the ocean stuff, they're going to have a coral reef. It's actually what you see. That means it gets really wet. Това наистина ли е акула? Да, може да го кликаме.
sharks. Because the only shark that is able to come up to the surface to develop air, if they need to make themselves one point, the skin is very long and is covered in something called dermodenticles, which literally means skin. These denticles help them to freeze dry and turbulence, and they can swim faster and also quieter, after more of the shine. This is true for some species of sharks which do need the swimming motion to pass water to cave. We have three different species of rays: thornback rays, common stingrays, and eagle rays. Thornback rays are fairly common around the UK, and as the name suggests, you can spot them due to the spiky thorns on their backs. They have these to try to help deter any kind of thorns. Дългите какви са? Удивително е. Много е хубаво, много е красиво и интересно.